Здравейте, това е седмичната агрометеорологична прогноза на AgroTV от 23 до 29 август. Температурите ще бъдат над климатичните норми. Горещото време и отсъствието на валежи със стопанско значение от началото на август, голяма част от полските райони доведоха до приключване на развитието и преждевременното озряване на пролетните култури, отглеждани при неполивни условия. При късните хибриди царевица ще се наблюдава млечна и восъчна зрелост. При лозата ще протича прошарване на зърната и озряване. Условията няма да позволяват извършването на качествени предсеитбени почвообработки на полетата, предвидени за засяване с зимна рапица. Сушата ще отложи сеитбата на културата и в много райони ще бъдат пропуснати оптималните агротехнически срокове. Растително-защитните пръскания срещу гасениците от третото поколение на шарения гроздов молец, срещу брашнестите мъни и плодовите черви при трайните насаждения трябва да се извършват с препарати с кратка карантина, съобразно сроковете на беритба на плодовете. Това беше седмичната агрометеорологична прогноза на AgroTV. Останете с нас!